Айде, заповядай. Здравейте! Как се казваш? Калян. Калян, разбрах, че имаш почти всички PlayStation, вярно ли? Да, само едно ми липсва. Кое ти липсва? Едно ми липсва. Охо! Едно ми липсва само. Коя е играта, която обичаш да играеш най-много? GTA 5. GTA 5. Аз разбрах, че очакваш с нетърпение шестицата, вярно ли? Да, вярно е. Добре, пожелавам ти да излезе по-скоро, за да играеш и да видим какво ще се случва в нея. Да. Сега, знаеш ли какво ти предстои? Да въртнеш колелото. Добре. Добре, давай. И 3 игри за PlayStation 3. Супер. Ти имаш тройка, нали? Да. Добре, искаш ли да си избереш? Имам само GTA 5 и GTA 4. Но Добре. други не играя, само GTA. Нека завърта пак. Добре, давай. О, Комплект стикери. да, Искаш стикерчета? Да, искам. На GTI? да. Добре.